Повече от половин век жителите на село Загражден мечтаят за асфалтиране на черния път до Белица. Той е най-кратката им връзка до Пловдив. Вместо това обаче от десетилетия са принудени да обикалят през Рожен. Те са 70 км допълнително. Мечтата им за малко да стане факт през 2018 година, когато са отпуснати над 4 милиона лева за проектиране и ремонт на пътя Загражден-Белица. Година по-късно идват машините, започва полагане на асфалт, а хората празнуват. Ние се заколихме курбаните, направихме тържеството. Радостта им била помрачена, защото изведнъж машините изчезнали и 7 км на територията на областното пътно управление Пловдив останали на чакъл. Изведнъж се смени правителство и дойде разпоредба, законова разпоредба, че трябва да бъде пътя широк 5 метра. Отидаме при министър Комитова и решиха, че от утре започва обществената поръчка за довършване на пътя. Но не се пусна обществената поръчка. Излагаха ни. Следващият министър също им обещал пътя да е готов до септември. След това пък им казали, че пари няма. Сега селата, засегнати от проблема, са решили да бойкотират вота. Категорични сме, няма да гласуваме. И децата ни няма да гласуват. Те пътуват всяка седмица с риск за живота си. Не искаме повече да бъдем лъгани. Докато не дойдат машините, да видим, че се работи. Те не заслужават. Те тия хора, депутати, горе дето са, те са за съд, не са за гласуване. А направеното до сега по пътя с много труд и пари бавно, но сигурно вече се руши от дъждовете и снега.